няма как по-дълго. Просто притискани, сме ограничени. И да направим, да прекараме върховете на пръстите по космената част. Така, да разтрием ушите. Да разтрием врата. Да хванем единия крак и да го допрем към тялото. И да ходилото напред, назад на единия крак. Напред и назад да раздвижим. Цялата гъвкавост по всички предно-задни странични фасции трябва да се възстанови и обратно. Така, другия крак. Ще направим няколко неща. Така, нагоре-надолу, добре. Сега така наречената пеперуда. Така. След малко нещо ще ви покажа. Хубаво, хубаво надолу. Хубаво, хубаво, хубаво. И ти ще разказваш, имаш ли опит от пайда лоджин? Не. Нямаш. Е, те първо ще имаш, сега ще видиш. Е, никога ще ти покажа. Много се радвам, ще ти виждам. Е, много се, и аз се радвам. Е, любов, любовта на... Е, това е. Така. Усмивка на лицето и радост в сърцето. Обаче, за да стане това нещо, трябва да се поработи, да си го извоюваме. Така. Добре. Единия крак по-високо, нали, както приева, единия по-ниско. Това значи, че лявата тазобедрена става е малко по-занемарена. Или пък при ники още има какво да се желая. Нормално е да паднат краката долу. Нормално е. Сега, докато правите това нещо, аз трябва да правя няколко неща да съм ми полезен. Първо, дихателните практики на следващи занимания ще ги пообходим както трябва. Но вие трябва да пробвате задържане на издишване, поне минимум да стигате до 30, 40, 60 секунди. Поне това трябва да стигате на издишване. Второ, дишането трябва да е бавно и продължително вдишване, бавно и продължително издишване. Най-добрия вариант. Няма да навлизаме в други подробности. Това е. И сега може да го правите. Не този цилиндър, който е от Jumbo, а по-хубавия, който е от Decathlon. Когато се видим следващия път, всеки би трябвало да има. И ако го имате, започвате да ролирате всяка ваша частица, за да се адаптирате към това, което някой не възприема файда. Разбирате ли? Някой не възприема. Всеки да има цилиндър от Decathlon. Това е от Jumbo, не по-добрия вариант. Просто го забравихме другия. Да. Така че следващия път такъв цилиндър. Има още тайни, които ще ви разкажа, ама не може всичко. Това не е като храната, тя не може да се изяде веднага. Хапка по хапка. Трябва да бързаме бавно и да работим сигурно. Ясно ли е? Добре. Така. Сега да застанем на колена и казах ви кои са зоните за пайда. Кои са зоните за пайда? Основните зони. Сега можем да направим... Някой, ако не може да стои на колене, да пробва да седне и на петите. Ето така. Да пробва и да седне на петите. Но, да знаете... Чакай, сега ще го намаля този телефон. Секундичка. Така. Така, сега ще го намалим.